Так, сейчас ты сатука порота портила. Това е, как скаш, феродовия диск. Такова долу са комплекта с гарнитурите. Маслени филтри, ролки, обтягачи. Дай го знам кой. Да, и че са маслени филтри. Те пускат. Другия ремък. Тук трябва да е водната помпа, най-вероятно. Да. Ще си е водна помпа, не да отварям. Седните ли? Его. Най-вероятно, ти трябва да е флайвил. Да, махвек. И ми останаха лагерите. Да купим лагери, сегменти, бутала няма да се купуват. Което е много хубаво. Останаха лагери, сегменти, нали, лагери основни белни, сегменти и всичкото е това нещо да се оправи. И така. Общо взето, това е.